родния ефир Мис България 2013. Преди рекламите, първите две момичета за днес, Велина и Боряна, заеха местата си в имението, а сега е време да ви запознаем с поредната претендентка за короната на Мис България 2013. Ахтунг! Ахтунг, ахтунг! Тя е момиче, което ходи с желание на работа. Не като парламентарната група на ГЕРБ. Нещо повече. Докато работи, тя направо лети. Определено тя има професия мечта. Но нека видим повече за нея и за нещата, които я правят щастлива. Pretend that airplanes in the night sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Could we pretend that airplanes in the night sky? Аз съм Адриана, на 23 години от София. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Доста години работих като стюардеса. Само да помисля какво точно да кажа. Защото звучи тъпо. Работата на стюардесата отстрани изглежда много интересна и авантюристична, но всъщност е голямо психическо и физическо натоварване и всеки ден се сблъскваш с много хора. Въпреки че съм работила като стюардеса, определено съм здраво стъпила на земята и не летя в облаците. Една Мис България преди всичко трябва да е добър човек. Трябва да е усмихната, чаровна, харизматична. Аз мисля, че притежавам всички тези качества. Фактът, че съм на този конкурс за Мис България е достатъчно невероятно за мен, защото аз нямам голямо самочувствие. Ако спечеля конкурса, със сигурност ще повярвам повече в себе си. Това ще е послание към всички хора, които някъде в себе си имат една малка мечта и че действително може да се случи. Не понасям злобни хора и не мога да виря сред тях. Работейки като стюардес толкова време, със сигурност съм изпитала женската злоба, погледите отгоре до долу. Една муха кръжи. Това, което може да подразни момичета, е, че съм доста разхвърлена и около мен е един малък хаос. В моята стая всичко е с краката нагоре, като че ли е паднала бомба. Затворени толкова време 18 момичета на едно място. Със сигурност обстановката ще се превърне в вид замиярник. Едно много важно нещо от твоята визитка. Каза, че си разхвърлена. Повечето момичета казаха във визитките, че точно това се дразнят. Смяташ ли, че ще ги дразниш вътре точно с това? Не, аз точно това ще се опитам да променя в себе си. Казва също, че няма самочувствие. Ако спечелиш Мис България, ще ти се вдигне самочувствието. Вече си тук на нашата сцена. Вдига ли ти се самочувствие? До някъде се е вдигнало, но със сигурност не е достатъчно и не мисля, че самочувствието е най-важно. В смисъл такъв, че дори да спечеля, не мисля, че ще придобия самочувствие до небесата и ще се самозабравя в никакъв случай. А притесняваш ли се от конкуренцията? Притеснявам се по-скоро от всичките предизвикателства, които знам, че ни предстоят вътре. Ако още от първата вечер някой от момичетата те издразни и стане скандал, как би реагирала? Ами, мисля, че е малко вероятно, тъй като определено не мисля, че съм конфликтна личност и надявам се, че всички ще се забавляваме, а няма да се караме. Поне не от първата вечер. Добре, предполагам, че ти е любопитно да видиш и следващата претендентка. Това е пряка конкуренция, така че остани с нас, за да се запознаете. А вие, уважаеми зрители? Уважаеми зрители, момичето, което сега ще видим, мечтае да стане Мис България не заради короната, славата, почестите, а по свои дълбоки лични причини. Тя е била съвсем малка, когато животът е стоварил цялата си жестокост върху нея и я е лишил от всичко най-скъпо. Това обаче не е попречило да се превърне в силна млада жена, която гледа в бъдещето с усмивка. Вижте повече за нея и разтърсващата история.
But you can bang to the boogie, so up, so the boogie to the rhythm of the boogie to beat. To the rhythm of the boogie to beat. Ladies and gentlemen, Mrs. and Mrs. Cause the other enter and synonym. Here it is, Boogie Man. Казвам се Ваня, на 19 години от град Пловдив. Една мис България трябва да притежава качествата да е умна, да е талантлива, да е красива, да е чаровна. Мисля, че мога да влезна в тройката и се надявам да стане това. Няма място за момичета, в смисъл мамини момиченца или глезли, защото те в външния свят ще са такива. Бях много мъничка, сигурно на 5-6 годинки. Постоянно гледах по телевизора Мис България и подобни конкурси. И слагах високи читокчета. Дори да ми бях по мярка и си представях, че и аз един ден ще бъда така. И много се надявах, както майка ми, и аз да мина по този път. Майка ми е участвала в конкурсите за красота като Мис България. Тя е била много красива. Като е вървяла по улицата, хората се обръщали след нея. Значи аз съм била много мъничка на 3 години, когато е починала. Баща ми е отнел живота. Като съм била мъничка, и баща ми е полагал много, и както и психически, така и физически тормоз. Никъде не й давал да ходи сама, постоянно с него. И точно един ден след рождения ден ми е убил. Аз вярвам, че ме вижда и бих искала с участието си тук майка ми да се гордее с мен и да разбере, че по някакъв начин аз съм борбена както нея. Надявам се да продължа това, което тя не е успяла. Дами и господа, да посрещнем Ваня! Здравей, Ваня! Ти защо си държиш така косичката? Се вижда се вижда хубавата рокля. Малко си притеснена? Ела да те гушна и тебе. Много обичам хубави момичета, бе. Ами аз съм много притеснен. Няма да те гушкам. Сега, Ваня, кого най-много обичаш ти? Семейството и приятелите си. Супер. Липсват ли ти в момента те? Затворена на едно място така дълго време, сега отивайки на едно ново място. Аз съм била в Германия пак за 3 месеца, така че свикнах. Си свикнала. А за какво мечтаеш? Какво мечтаеш да станеш, освен Мис България? Ами да се реализирам в този бранш. В модата? Да. Всички зрители чуха твоята тъжна история. Ако имаше възможност да попиташ майка си, какво би я попитал? Дали се гордее с мен? Тук е място за аплодисменти. Публиката! С какво ще запомниш майката? Ми... Най-яркото нещо, което така ти излиза на пръв поглед? Ми, не я помня за жалост, но съм радостна, че... Предполагам и усещаш. Да, че ме направи човека, който съм. Имаш ли това усещане, че тя някъде отгоре те гледа, че ти помага, че ти е като закрила, че ти напътства? Да, винаги съм го имала. Това усещане сигурно много приятно ти въздейства и ти дава сили. Ми, да. Добре, вие запознахте ли се всъщност? Лично аз съм Адриана. Ето сега в момента. Една приятна конкуренция да се запознае. Ваня, Адриана, сега трябва да ви запознаем с правилата. А те са следните. Знаете, има едно имение, то е за принцеси, обаче има и Кириле, пак си близо до мен. Има и малко така изненада. А изненадата е, че имението е разделено на 2 части. Едното е прекрасно
и е дворец, а другото е мрачно и тъмно и е тъмница. Така че една от вас ще отиде в двореца, друга в тъмницата. Това го решават Звезделина и Миглена, които ви гледаха до сега. Нека да се включим при тях. Те също са ваши преки конкурентки. Момичета, здравейте! Здравейте! Какво мислите за новите две кандидатки? Още по-красиви. Нали? А готови ли сте с решението? Коя ще отиде в тъмницата и коя в двореца? Аз лично мисля, че в тази ситуация в момента Ади мисля, че ще намерим място при нас. Кой част не чух? Ще се чувства малко по-добре при нас. Ваня? Така че Ваня, ние, примерно, поне аз, мое мнение, че е по-добре за теб да отидеш в двореца при другите. Миглена, ти разчувства ли се от визитката на Ваня? Да, аз съм емоционална, както виждате. Нямаше как да не се разчувствам. Това ли е причината, Ваня, да искате там да дойде? В двореца, не при вас, т.е. Историята ли ви разчувства и ви накара да вземете това решение? Страшно много Ади и не го крия. И за това не бих искала аз да взема решението тя да дойде при нас. Защото наистина адски много я харесвам. И не знам, тук ще имаме... Спорт? Това ли ще е първия женски бой в ефир? Готови ли сте най-накрая все пак да ни кажете окончателно решение? Двете момичета са в очакване и предполагам много се вълнуват. Ади, съжалявам, че ще ти го причина, но все пак ще бъдем заедно, така че заповядай при нас. Съжалявам. Това при тях означава в тъмницата. Отиваш в тъмницата. Ваня, ти отиваш в двореца, вашия път от тук. Желая ви успех. Успех! Хубави преживявания при момчето. Заповядай, миличка. Ето там. Калина, очакваш ли точно такова решение? Да се вземат от двете момичета в огледалната стая? Аз мисля, че това е очаквано. Само няколко неща. На първо място трябва да бъдат поздравени организаторите за това, което представят на хората в цяла България. Тоест, те ще могат да видят момичета, които искат да станат мис България. С грим, без грим, ядосани, щастливи, усмихнати. Във всяка ситуация. Така, първото, което. Второто, което е... Много неща казаха и Жени, и момичетата. Това трябва да бъде една мис България. Според мен обаче две неща не се чуха. Една България трябва много да бъде дама, много да бъде човек. По-нататък това, което си мисля, че може би остава да се види, това е не само амбицията, не само сексапила, което всичките тези момичета имат, а това какви хора са. Защото на първо място една мис България трябва да бъде себе си. Всичките тези неща, те могат да бъдат и гримирани. Ние видяхме при една Боряна каква голяма разлика има между визитката и между това, когато тя дойде тук. Така че за целият този един месец предстоят всичките тези неща. Да ги видим естествени. Тони, ти коя би избрала, Ваня или Адриана, ако ги сложим на везни, примерно? Смятам, че момичетата, които са в огледалната стая, са, така, за да не ги обвинят в чисто женска конкуренция от гледна точка на визията, са избрали много правилен подход да избират по визитките, тъй като те не ги познават, не могат да ги изберат по това какъв човек са, а само това, което виждат представено във визитката. Така че тук външният вид е на една страна и всъщност те смятат, че човек... Последните няколко пъти те избират на принципа момичето, което в живота по някакъв начин е ощетено, нека поне за минута да се почувства влизайки принцеса, а не веднага в тъмница. А ти на тяхно място? Как би реагирал? По същия начин и много ми хареса саможертвата, която те направиха и също влязаха в тъмницата. За това, че те решиха да влязат в тъмницата. Да, много и ти щеше да влезеш в тъмницата, така? Смятам, че е много добър стратегически избор от гледна точка на това да се харесат на зрителите. Много повече в реалния живот мисля, че никой не би избрала да влезе в тъмницата. Съжалявам, но аз не ти вярвам. Разбира се, че аз го казах, в реалния живот, ако не те наблюдават толкова много камери, никоя от тях включително не би избрала да влезе в тъмницата. Всяка една се бори да бъде в двореца в живота си. Така че сега тук те се опитват да спечелят сърцата на зрителите, опитват се да покажат благородство, така че е нормално тяхното поведение. Добре, сега, Киро, аз ти предлагам да видим Ваня. Влизането в двореца на Ваня.
Така, даже където я бях вчера за мен. Идва някой. Като Вол преди залесяване. Беше много просто. Защото само аз ще викаме и само аз. Как се обързвам? Банана! Ти беше на кастингите, май? Да. Те всички би трябвало да са минали някакъв кастинг. С кого беше сега? В смисъл? С кое момиче? Пратиха ли някой в тъмница? Как да, забравих името. Марусичка ли беше? Светло, ако са беше. Ама кистенява ли е вас? Кистенява. Аз колко знам, няма да сме много светлите, въпреки че аз съм Ади. Не там и не там. Мисля, май малко съм. Имам усещане, че само след 2 дни ще летят коси там. Нищо, че сега се целуват. Ти забеляза ли, че вратата беше отворена? Този път да. Нека сега да видим в тъмницата. Да, нека да видим. Три тъмни, там 2 тъмни. Това беше звук на лов. Адриана, приятел и на мен. Ние сега поне на кастингите още се виждахме и се знаем. И той с тебе даже се видяхме на кастинга. И какво ние сме в тъмница? Добре дошла при нас. Ние като на всеки един се извиняваме за окаяното състояние, може малко така, нали, не сме много свежи като роман. Защо искаш да си тук, да не си видяла част от скетчевете тук? Седнеш, може да се облегнеш тук, ако искаш. Не, много ми е добре. Чакай. Но такова. В смисъл нямам нищо против да съм в тъмницата. Въобще няма никакво значение. Със сигурност тук ще ни е по-интересно. Да, и на мен така ми се струва. Не знам, мен като цяло, просто след като вече не съм в изолация, в сама стая, щях да откача. И аз клечени, но днеска 4 дни изкарахме. И аз до днеска? Да. Вие всички ли сме до днеска били? Не. И аз сега към менторите, Ваня, според тебе това, което виждаш, къде по-топло се посрещат момичетата? В двореца или в тъмницата? В тъмницата, но аз смятам, че момичетата, които вкарват в тъмницата, биха били така по-пряка тяхна конкуренция. Забелязвам, че момичетата, които са в двореца, са така по-лабилни, по-разглезени, водят се от факта, ами те, защото са близначки, сега, нали, ако ги вкараме в тъмницата, ще ни обвинят, че защото, нали, са две, по-добре да са в двореца. А това не е ли за стратегия за тези, които пък решиха да се пожертват да отидат в тъмницата, за зрителите все пак? Не знам. Ваня, искаш да кажеш, че тези долу са по-готините, а тези горе в двореца са по-скучни? Не, че са по-скучни. Франсис, например, е доста забавна, доста интересна. Франсин, извинявам се, Франсин. Е доста забавна, доста интересна, доста атрактивна, но така момичетата, които влизат в двореца, влизат защото, да речем, Ваня влезе, според мен, в двореца, заради това, че те се бяха разчувствали от нейната визитка. Те не я познават като човек. Евгений, много си скръстил. Да, добре, аз исках там да го събудя, че леко така се отрямал. Евгений, слушаш ли ме, моето момче? Да, мило. Добре. Сега разбрах защо искаш ти да му задаваш въпроси. Усетих ли тънката игра? Добре. На френски се казва антрену между нас. Евгений, кажи ти, колко време според теб можеше да изкараш в тъмницата? Ами аз изкарах малко в тъмницата, поспивайки си тук. В истинската? Но виж сега, не ще да бъда много като, да цитирам Пауло Коелю и Хорхе Букай, обаче Дънов е казал по-добре
неприятности в живота в началото, докато си млад, отколкото на стари години. Така че по-добре да изпитат малко тъмница първите 2 дни и след това да се смени. Искам да забележа нещо, което може би така, всички ние тук, компетентни и красиви, не сме забелязали, но аз виждам едно повторение на няколко момичета, които приличат на минали мис България. Ето, например, Ади страшно ми прилича на Гуркова. Ваня ми прилича на Ирина Папазова. Сега, разбира се, чакам да дойде едно хубаво копие на Ваня, на Тони, на Жени. Аз мисля, че те нямат копия. Те са неповторими. Те са неповторими. Всяко по себе си има своята уникалност. Да. Има някакви мили такива повторения, някакви, да не го кажа, пунктуация или подкуация се казва. Както ти е по-удобно на езика. Пунктуация ми е по-лесно да го кажа. Някаква такава пунктуация, която напомня концептуалната парадигма. Искам да изглежда моментално вече, затова ще говоря. Да, и изглеждаш. Добре, всичко това обаче ще излезе след рекламите, така че, уважаеми зрители, останете си с вас, а после се върнете при нас. Продължава. А тази вечер продължава и голямото преселение на миските. А сега е ред на следващата от тях. От момичето, с което ще ви срещнем, сега лъха толкова екзотика, колкото от пощенска картичка от Йемен. Нека се запознаем с нея. Здравейте, аз съм Ашли, на 21 години и съм танцорка. Работя в едно от най-известните столични заведения. В началото ме беше срам да казвам, че съм танцорка. С какво ги бъркат? Не е със стриптизьорка, на всички ни е ясно, не мога да го кажа това. Не ми се ще това да го кажа, много е гадна. Няма да го кажа. Цветът на кожата ми се дължи на баща ми. Той е от Йемен, арабин е. В живота ми се е случвало да ми се подиграват заради произхода ми. Наричали са ме циганка. Много гадно. Най-смешното е, че дори цигани са ми го казвали, което е супер гадно. Тези обиди не можаха да смачкат самочувствието ми. Аз се харесвам такава каквато съм и не смятам да се сравнявам с останалите. В един дом най-много държа на хигиената и дори аз самата, когато влизам в един дом, винаги си събувам първо обувките от възпитание. И се надявам и останалите момичета да го правят. И не само, още повече се надявам да се къпят, но не без косата, защото не понасям мръсни коси. Мъркам си от време на време, но нормално, всички жени сме такива. Ще ми липсва много телевизията, социалните мрежи, телефоните. Не мога и не искам и никога не съм си представила да спя в тясно легло. Смятам, че вътре ще разбера кое ще е най-страшно, защото с 18 жени определено ще си бъде страшно. По принцип много трудно се пала, обаче ако се запала... Дами и господа, аплодисменти за Ашли! Ашли, здравей! Как си? Слабичка. Ашли, ясно е, че в България танцорките ги смятат за проститутки. На теб предлагали ли са ти секс за пари? Откакто съм танцорка, не. Преди това ми се е случвало, но във връзка с работата ми не. Видяхме, че те танцуваш. Сама каза, че танцуваш, обаче ръченица, например, умееш ли да играеш? Не. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. В училище малко са ни показвали. Точно това раз, два, три го знам.
знам другите хора, просто не ме търсете, да. Добре, може пък вътре една такава мисия да им поставиш да играят хора. Няма да се научат, да. В визитката се оплака, че си става често жертва на расизъм. Да. Очакваш ли такова отношение тук? Надявам се не. От момичетата? Надявам се не. Смятам, че ще има и други момичета, които са с други корени и етноси. Надявам да се разбираме. Ами да са, примерно, да не са всички българки. Предполагам, че има още изненади. Дома ми с България, значи всички са българки, нали така, жени, доколкото аз знам всички. Те трябва да имат българско гражданство, без значение тяхната религия и етнос. Да, точно. Кажи ми, като слизаш по пилона надолу с главата, не ти ли се завива свят? Какъв пилон? Поясни. Пилон, бе. Не съм ползвала. Тя е друга танцорка, Киро. Не бъркай танците сега. Сигурно нямаш търпение да се запознаеш и с другото момиче, което ще дойде тук с теб, до теб да се запознаете. Тя е само на 17 години, но вече има титул от престижен конкурс. Да я посрещнем, Киро. Дали обаче ще бъде фаворитка за спечелването на най-желаната корона, преценете сами. Ето я, вижте. Казвам се Джулия и съм на 17 години и може би съм най-младата участничка в конкурса Мис България. Когато хората чуят, че нямам приятел, стават доста изненадани. В днешно време момчета се страхуват от красиви и амбициозни жени. Те предпочитат момичета, с които могат да спят на първа среща и нищо повече. Момчета харесват лесните момичета, защото се плашат от обвързане. Кога за последно си правила секс? Не съм. Моля? Не съм. Естествена ли си? Не съм имала приятел. Чакам принца на бял кон. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop. Мечтая да срещна амбициозен и интелигентен мъж. Не е задължително да е красавец, но да има чар и да има чувство за хумор, разбира се. След като спечелих конкурса Мис Пловдив, броят на моите обожатели се увеличи и може би сега след конкурса Мис България ще имам още повече обожатели, защото момчетата се радват, когато излизат с по-известни момичета, защото един ден могат да се похвалят с това. Колкото и клиширано да звучи, моята детска мечта е да участвам в конкурса Мис България. Като малка се молех да стана висока и да бъда като всички ниски красива. Смятам, че имам предимство пред конкуренцията с това, че съм по-млада, непринудена и естествена. Също така схващам много бързо. Не понасям нахални хора, не се разбирам добре с тях. Може би някои момичета биха се изразнили от факта, че аз съм много директна личност и обичам да казвам истината в очите, колкото и болезнена да е тя. Място, на което ще живеем, ще бъде луксозно, просторно. Предполагам, че ще има двор с басейн, защото все пак е лято. Ще има красива градина и фитнес зала, в която ще тренираме. Бих се описала като див кон, който пропуска свободно и не може да бъде спрян от никой. Въпреки че съм едва на 17 години, няма да позволя на конкуренцията да ме смачка. Дами и господа, аплодисменти за Мис Пловдив Джулия Стоянова! Здравей, Джули! Здравейте! Много прекрасна смивка имаш. Благодаря. След Мис Пловдив, ако станеш и Мис България, след това на къде? След това Мис Свят, разбира се. Пожелавам ти от сърце. Има ли нещо, от което те е страх преди да влезнеш вътре? Не ме е страх от нищо. Готова съм да се изправя пред всяко едно предизвикателство и да се справя успешно с него, разбира се. Ако има някаква изненада? Обичам изненади. Ако тази изненада е неприятна?
Надявам се да не се пак. Аз съм храбро момиче. Щом обичаш изненади? Сега има изненада за вас двете. Сега сте заедно, но след малко ще ви разделим. Да, ще ви разделим, защото една от вас ще отиде в двореца, а другата в тъмницата. Има две места, така че не си мислете, че мястото, където отивате е едно. Има две момичета, които решават вашата съдба. Сега ще ги видим. Меги, Звезди, видяхте ли визитките на тези две сладки ваши чаровни конкурентки? Когато гледахме визитките, бяхме взели категорично решение. Толкова бързо? Но след като видяхме представянето на Джули, решението ни се промени. Какво ви накара да промените решението и кое беше първото това решение? Предизвикателство, нека да заповяда при нас. Аз не можах да разбера за това, че съм руса или не чувам. Киро, моля ти се, кажи какво каза Меги. Ами, Меги каза, че Ашли трябва да отиде в тъмницата, а Джули при тях. Обратно. И аз не можах да разбера. Не си разбрах. Нещо не сме чули. Сега, момичета, много ясно да го кажете и така малко по-силничко, защото аз съм възрастна жена. Говорете по-силно. Коя от момичетата къде да отиде? Къде да отиде Ашли и къде да отиде Джули? Ашли отива в двореца, Джули идва при нас. В тъмницата. Ами, момичета, чухте решението на Звезди и на Меги. Ето вашата съдба се реши току-що. Пътя ви очаква. Стискаме палци. Успей! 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 Нека да ги подкрепим! Това е! Не виждам, не чувам! О, Мартине! Какво ще кажа за решението на двете момичета там в огледалната стая? Защо така решиха според Не им се мешам. Каквото искат да правят. Така са решили, така да Да, тяхна си е работа. Да ти кажа, за този един месец Мис България си ти. Пък след един месец ще видим. Аз тъжа с години, бе. Миличък мой, моето егене е много тежко вече. Няма егенета в тази работа. Знаеш колко пъти имат да минат тия момичета, докато станат дами? Благодаря ти много. По-ласкана съм. Ти защо, Тони, смяташ, че не посмяха момичетата да пратят нашето тъмно шоколадче в тъмницата? Аз смятам, че те го казаха, това, което не знам дали зрителите са го чули, че първоначално са смятали точно така да стане, но в последствие, когато Джулия каза тук на сцената, че е готова да се изправи срещу всяко едно предизвикателство и от нищо не се страхува, те моментално заради тази нейна реплика смениха местата им. Според те това е причината, да е крайното решение. Те търсят някаква причина, защото така или иначе трябва да направят избор. Аз искам така да вметна, да поздравя организаторите за прекрасния подбор на момичета, които са направили. Освен на голямото така разнообразие като характер и като визия, смятам, че наистина прекрасен ще бъде този сезон, тъй като всяко едно момиче пред екраните може да препознае себе си. Дали, ако не в цял един образ на някой от претендентките, то в части от характерите или във външния вид на всяка една от тях. В крайна сметка това е целта. Такива прекрасни момичета живеят в България. Много ти благодаря за хубавите думи. А сега нека да видим Ашли как влиза в двореца. Нека да видим. Има ли кралици тук? Здравей! Аз съм Ашли. Велина. Приятно ми е. Здравей! Здравей! Ашли. Приятно ми е. Здрасти! Как си? Супер! Здравей! Защото не мога да се сетя. Много сте хубави всички. Здравей! Да идваш при нас. Здравей! Много радостно посрещнаха. Да, виждам, че пак се разцелуваха, но аз ти предлагам да минем и през тъмното. Все пак да видим посрещането там как върви. Здравейте, момичета! Ние сме
много готино място, тук топличко. Здравейте. С теб не се познавам, Джули. Приятно ми е, Пенка се казвам. Аз съм Мел, приятно ми. Те се познавам от кастинга. Да, ама смисъл бего се знаем. Дали нашия нов дом? Да, добре дошла. Стои се като... Добре дошла. Като възможно най-комфортния палат. Харесва ми, защото е топличко. Вънка беше студено. Ние не сме слизни навън. Само ще помоля там да седнеш, да можеш да те виждам така. Защото очите са ти много хубави. Казаха ми, че са се сменили цвета сега. Вярно ли? Да, това те са открила всичко. Но очаквам само още една. Значи ти като по-така обясни. За това, където обясни на тях двете. За това, че чакаме още... Не, глупости. Кое? За това какво с живота тук, живота. Обясни си най-информирана. Не съм най-информирана. Тя казва преживяването от вчера. Тя много добре е така. Ама ти от вчера си тук. Да, ние сме... Ние трите, не грамираните, не капаните и така нататък, сме от вчера. Така, това е нашето прекрасно местенце. Много се забавляваме. Предполагаме, че ще дойде още едно момиче, което означава, че ще бъдем 9. А иначе вчера имахме доста по-полеви условия, отколкото днес. Нямахме вода, имахме само вода за мигралите. Уважаеми зрители, видяхте още 2 перли в короната на Мис България, как влизат на своите места, а сега следва още едно момиче, което следва да видите, така че запознайте се с нейната визитка. Аз съм Ингрид и съм на 18 години. Тате, не знаех как да ти го кажа, обаче ще участвам в конкурса на Мис България. Явих се на кастинга за конкурса Мис България, без да казвам на баща си. Той мисли, че тези конкурси са за леки момичета. Страхувам се какво може да направи, когато разбере. Страхувам се, че може да ме изкара на сила извън формата. Родителите ми са разведени. В момента живея с баща си. Той е много изискателен, строг и амбициозен човек. Възпитаваме с твърда ръка. Не харесва гаджетата ми и не ме пуска по дискотеки. Може да не ви се вярва, но все още имам вечерен час. Когато бях на 3 години, тата ме заведе в залата по художествена гимнастика и от тогава този спорт стана моята цел. За последните 15 години аз преследвах неговата мечта – да бъда златно момиче и да стана номер 1. Преди няколко месеца моята кариера приключи и разочаровах баща си. Не ме приеха в националният отбор заради наднормено тегло. През целия ми живот съм страдала от комплекси, че съм дебела. Минала съм през какво ли не, за да отслабна. Режими, диети, повръщане. Ужасно беше. Сега вече не ми пука. С участието си в Мис България искам да докажа на всички момичета, които не харесват телата си, че красотата и самочувствието на жената не се дължи на перфектните мерки и че красивите жени сме много повече от плоски дъски и стандартни закачалки. Момичетата, които видях на кастинга, не са ми конкуренция. Всичките бяха еднакви, слаби и изпити. Освен с красота, превъзхождам останалите участнички с изящни и красиви форми. Мисля, че тук нямам конкуренция. Не понасям нечистопътни хора и ако има такива момичета в къщата, определено ще си имат проблем с мен. Ако някой момиче в къщата ми замирише на пот, ще направя същото, което направих с моя малък меч. Искам да спечеля Мис България и няма да позволя втори провал в живота си. Искам този път да стигна до края и да докажа на тати, че може да се гордее с мен.
аплодисменти за Ингрид! Ингрид! Здравей, миличка! Много далече ми стоиш, но все пак интересно име имаш. На кого си кръстена? На баба си Иглика ли? Не, на майка ми. А, на майка ти. Аз съм кръстена на баба си Петка, на Камелия. Да, интересно взаимство. Ингрид, така ли постъпваш с гаджетата си, както с мечето? По някой път, ако се налага. Баща ти разбра ли вече за твоето участие в конкурса? Да. Как го вече каза? не е изненада. Ами вече когато си събирах куфара и нямаше как. А има ли опасност таткото да дойде и да за ушенцата и айде навънка? Не мисля. Ще ти стискаме палци да не дойде да почука и да каже: Ингрид, вън. Сигурно нямаш търпение да се запознаеш с другото момиче, което сега ще дойде тук при нас. Така че е време и уважаемите зрители. Ма ти май я познаваш, а? Зрителите не я познават. Тя не е ли твоя приятелка, доколкото така ми пошушнаха? Вярно ли? Уважаеми зрители, тя е само на 17, но вече знае какво иска. Иска го и то веднага. А това, разбира се, е титлата Мис България, за която обаче ще трябва да се пребори с доста сериозна конкуренция. Преди това, колко е амбицирана, може да не е толкова трудно. Нека се запознаем с претендентка номер 18. Аз съм Вили, на 17 години и съм гимнастичка. От 11 години тренирам художествена гимнастика. За първ път стъпих в залата на 4 години. Супер дисциплинирана съм, в залата съм като войник. Художествената гимнастика беше най-важното за мен. За съжаление, вече не се занимавам с това. Голяма част от раздялата ми с художествената гимнастика изигра и раздялата ми с тогавашната ми любов, Ангел Караниотов. Голяма любов, 2 години, детска, истинска. Това е първата ми и единствена за сега любов. Ангел заради теб ли влезе в мола? Ами да, да впечатли сигурно. Принципно го направи, за да се направи на мъж и за да впечатли женската аудитория. Аз мисля, че го направи заради да впечатли мен. Ние си поддържаме още отношения, добри приятели сме, но още ми е болна тема. Ангел, много се обичам. Според мен Мис България трябва да бъде чаровна, естествена. За мен естествената красота е красива. Много харесвам устните си. Малко жени имат като моите устни, без корекции, хирургическа намеса. С Везделина съм от един град. Направи ми впечатление, че беше малко по-дръпната от останалите на кастинга. Поддържана мацка, но мисля, че не е подходяща за тук. Също така има интересна слава. Всички говорят, че е платено момиче. Във Варна имам и приятели, които се ползвали услуги. Не знам колко струва, но знам, че няма табузания. Аз съм чувала, сега ще ви потреса малко, но за осморка. 7-ци, 8-ци и така нататък. Не двойки, тройки, много по-интересно. Не ме притеснява това, че ще съм с пълна къща с жени. Както вие вече знаете, аз съм израснала в зала пълна с жени. Въпреки, че съм на 17 години, мисля, че мога да поема тежката отговорност и да стана новата Мис България. Силни аплодисменти за Вили! Здравей, Вили! Здравейте! Много е приятно! Здравейте и на мен! Как се чувстват? Само не се блъскайте, да не се сбиете, но все пак сте приятелки. Няма да очакваме това точно лично от вас.
Сигурно ли си за това, което каза за звезди? Ами, аз лично да. За себе си. От слухове ли са само твоите твърдения или лично хора, които познаваш, че са го правили? Познавам лично човек, но това е за мене си, който както иска да си мисли и да го разбира. А как ще реагира според тебе звезди, ако разбере? Аз не я познавам като човек и се надявам да е готина, дано не реагира зле. Просто аз така го мисля, ако е истина, няма защо да реагира зле. Сега... Ами, момичета, ето сега ще разберем как ще реагира звезди, защото вашата изненада е такава. Една от вас ще отиде в двореца, а друга в тъмницата. Точно това ще реши звезди и Миглена. Ето я и звезди. Звезди, чу ли го това, което се каза за теб? Видя ли го от визитката? Чу ли го добре? Всичко чух и всичко виждам. Кажи, какво искаш да кажеш на Вили? Първо ще изчакам Миглена, понеже тя ме помоли, че първо искаше да каже нещо и след това ще взема дума. Да, Мели, ти си. Аз искам първо да кажа на момичетата, че са страхотни и че най-после се радвам, че има вече руси момичета в този формат, което е супер. Страхотни сте и двете сте много красиви. Но аз вече тук нямам думата. Добре, очакваме тогава решението на Звезди. Звезди, давай ти си. Аз тук малко ще бъда съпричастна, смисъл по една или друга причина. Аз съм засегната лично. Да. Първо ми е интересно, защо това момиче се явява на някакъв кастинг с изявления по мой адрес, примерно. Принципно, нали, ти си там това да в момента се няма да се уточнява. Не е съд, нали знаеш? Това е конкурс. Ако искате да си говорите, ще си говорите като се видите. Фигурира в визитка като цяло. В смисъл, това ли е интересът, който искаш да привлечеш по някакъв начин? Не, просто ме попитаха журито и аз отговорих това, което мисля. Няма да се извинявам за това, което мисля и знам. Просто съжалявам. Добре, тогава в такъв случай аз ще те поканя при мен по лични причини, за да ги уточним тези неща. Добре. Защото аз лично, примерно, съм доста заинтересована от фактите, които ти твърдиш по моя адрес. Тоест, тя идва при нас. Идва в тъмницата. И тук вече мога да ме съдите, че вече засягам лично. Какво ли ще стане в тъмницата? Момичета, вие сте много добри приятелки, обаче сега пътя ви се разделя и аз не ми се мисли с Вили как тебе ще те посрещне Звезделина на тъмно. Както иска. Ще видим. Желая ви успех. Не ме притеснява. Стискаме палци, сега осмотрите, вежки, там какво ще се случва. Успех! Успех, Вили! Сега, уважаеми зрители, вие се настройте за това паметно посрещане, което Звезди ще направи на Вили. Ще го видите, разбира се, само единствено след рекламите по TV7. Дами и господа, Мис България 2013 продължава. Преди малко чухме какви неща наговори Вили за Звезделина във визитката си и за никого не е изненада, че след това тя беше изпратена именно в тъмницата. Сега ни очаква гвоздеят на вечерта. Срещата на двете лице в лице, която съвсем спокойно може да се превърне в епичен двубой. Обаче преди да видим този епичен двубой, нека да видим влизането в двореца на Ингрид. Да. Какво правите, Луски? Супер. Как сте? Здрасти. Вели, приятно ми. Аз съм Ингрид. Ваня, приятно. Ингрид. Здрасти. Много сте хубави. Здрасти. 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 Чакам. Къде да седна? Идвам.
Ами, радостно. Сега вече... Колко да е радостно, сега какво следва? Сега вече ще видим тъмницата. Уважаеми зрители, става все по-напечено. Нека да видим какво се случва в тъмницата. Вили ги разказва. Сега. Беше на 17 години, нали? Тя най-маничката. Бебето си. Ти си бебето. Бебето, да. Една пластична девойка. Здрасти. Добре дошла. Добре извадени. Здравей, Велика. Здравей, Джулия. Вили, приятно ми е. Вили, приятно ми е. Здрасти, Вили, приятно ми е. Ама ние се знаем, ние се запознахме на кастинг. Да. Вили, приятно ми е. как? Вили и на мен. С всички... звезди. Вили. Здрасти. Приятно ми е. Познаваш? Приятно ми е. Не те познавам като човек. Аз знам какво казвам, каквото знае, иначе не те познавам. Добре, да, аз това не мога да разбера нещо. Ти не познаваш мен. Изобщо. Лично познаваш ли мен? Не. Как е възможно ти да отидеш в удобен тип формат с някакви твърдения, че знаеш много информация за много хора? За много хора? Да. Ти откъде имаш някаква такава информация за мен, Извинявай, която виждам, че си разстроена, не да бъди. твърдиш публично пред хората по мой адрес? Кого, как, защо и така нататък. Обясним. Айде за пред всички момичета, понеже тук явно стана някакъв конфликт, да разберат за какво става въпрос. Това момиче се явява на конкурса, на кастинга и заявява пред цяла България как аз съм платена проститутка, която е права какво беше оргии и какво беше... я обясни. Шестици, седмици, осмици и какво беше смисъл и така нататък. И това нещо се явява в нейната визитка, което съответно аз го виждам. Значи, нека обясня. Значи, първо, в своя защита, не знам дали ми трябва защита, искам да кажа, че това казаха, че не се снима. Аз не съм го казала, за да се даде по телевизията и за да си направя, не знам, ти реклама, искаш да помисли си, че искам да блесна с това. Не, напротив. Аз това го казах на втория кастинг, когато ме попитаха за всички участнички и искаха да визирам точно теб. Ние сме от един град, аз имам приятели, които са ми казвали подобно нещо. Добре, а ти запозната ли си при нас от не години съм присъстваща. Не живея, примерно във Варна, да. Че изобщо по какъвто и да било повод, още повече ти да имаш някакъв достъп до личния ми живот. Още повече пък някакви хора. При условие, че първо аз не живея в България. Първо, приятеля ми въобще не е българин. Третото, на което е последните години, изобщо не съм се показала по заведения, по някакви места или по някакъв начин. Така, и в един... Чакай малко. Много си разстроена. Извинявам се, че те разстроявам толкова. Не съм разстроена. Просто ми е интересно ти на базата на какво даваш някакви разсъждения. Уважаеми зрители, скъпи мои гости в студиото, може би това е първия скандал, може би това ще е първия женски бой, не знам, предстои да видим. Едни финални думи, Евгений, да почнем от тебе. Пак ще кажа, кажи, Злата, както го мисля. Кажи. По делата им ще ги познаете. Добре, предстои, значи. Ваня, на чия страна си случая? Или въобще заставаш ли за някой от тях двете? Няма да заемам страна. Искам да кажа само, че момичетата, които са в тъмницата, може би заради това, че нямат толкова добри условия, обръщат внимание една на друга и си комуникират, докато момичетата, които са в двореца, почти не говорят. Просто те се запознават, сядат, оглеждат целият дворец, но нямат комуникация помежду си. Със сигурност тези двете добре ще си поговорят. Определено. Не знам, по принцип, мисля, че в тъмницата ще бъде много по-интересно. Освен това, знаете, че хората, когато са притиснати от условията, се сплотяват, сближават, имат... Неволите, знаете, че се делят. Когато имаме всичките много, обикновено не си обръщаме внимание един на друг, но определено тук ще бъде интересно. Марти, ти какво мислиш? Кой ще вземе надмощие между Звезда и Вили? Аз не им знам имената, да ти кажа. Звезда Русата или черната? Аха. За този скандал в момента ли ме питате? Да.
Неоснователно беше това обвинение от визитката. Това е режисьорска грешка за мен. Не трябваше да бъде допускана. Тя е предпоставен конфликт. Аз разбирам интереса на продуцентите да правят по-драматични нещата в реалитито, обаче аз не бих го допуснал това. Но то, ако не е казано, няма как да бъде излъчено все пак, нали? Така е, но то е провокирано, за да бъде казано. Това искам да кажа. Че е провокиран конфликт. Тони, ти какво мислиш? Смятам, че да, това е търсен конфликт със сигурност. Хубаво е Звезди да прави разлика между съпричастност и пристрастност, тъй като от контекста на това, което искаше да каже, се разбра пристрастност. В крайна сметка казва съпричастност, но да го даде на афекта, в който беше изпаднала от това, което чу. Конфликтите започват още днес. Ние си говорихме, че ще започнат следващите 2 дни, но явно още тази вечер ще имате доста неща, които ще излъчите от утре. Това, което на мен ми направи така като цяло впечатление, че много се залага на секса и на разголеността. Едно от изискванията, доколкото аз съм запозната с условията на Мис България, е момичето да няма еротична или такава фотосесия. А тук много се бълва и дори самите момичета залагат на секса. Нещо, което аз лично не харесвам, тъй като съм по-консервативна в това отношение. А за последните 8 момичета, които влязаха тази вечер, бих искала да кажа моите 2 фаворитки. Това са Мис Пловдив, Джулия мисля, че се казваше, и Ингрид. Прекрасни лица, много лъчезарни, чаровни, красиви момичета. Смятам, че това са моите фаворитки от днес. Да, Тони, благодарим ти. Само да ти кажа, че сексът продава и последни думи, Калина. Неминуемо е така, разбирам. Мисля си, че много би било хубаво да се оценяват тези момичета, които искат да носят титлата Мис България по това, което правят, а не по махленските скандали и битовизмите. Това, което ми направи най-голямо впечатление във визитките, много от тях казаха каква трябва да бъде Мис България и защото те искат да станат Мис България, искат да вземат короната. Хубаво би било, аз лично бих се радвала в този един месец, обаче те да покажат какво те биха направили с короната, какво те биха дали на короната и какво те биха дали на Мис България като цяло. Все пак това са само 2 дни, а предстои още много да видим. Може да има първа много изненада. Уважаеми зрители, нещата тепърва ще стават до толкова интересни и заплетени, че ще се забравят имената на любимите ви герои от турските сериали. След малко Киро ще налее още малко масло в огъня, защото е приготвил на момичетата страшна изненада. Принцесите от двореца ще са принудени да изберат една от тях и да я изпратят в тъмницата. А след като се озове там, същата тази миска ще трябва да реши коя от затворничките да отиде в двореца. Аз нямам търпение да разбера как ще протече тази размяна, но тази вечер ще направим още една вечерна изненада на момичетата от двореца. При това положително парти за добре дошли от суперзвездата на лондонската клубна сцена Low Deal T. Всичко това ще може да видите само ако бъдете с нашия дели епизод утре вечер точно в 9 часа. Време е да се разделяме. Благодарим на нашите гости в студиото. Бяхте страхотни. Само, че казаха нашите колеги, че делито ще е 8 часа утре вечерта. Така че 8 часа утре вечерта гледайте интересните неща, които се случват от тази вечер. Гледайте, защото с толкова красота на едно място, колкото има в Мис България 2013, ще успеем да спасим не само света, а и 2-3 съседни галактики. Благодарим ви много, мили гости. Благодарим. Чао всички! Интервюта, визитки и каквото и да било. И ти пак си го казала. Не и в книга, смисъл, защото това нещо е на визитката. На визитката? Това нещо е на визитката. От кастинга? Кастинга, не визитката. Аз не съм Тя каза, че ме познава и че, нали, и така нататък и твърденията са сигурни. Разбираш ли? И е нормално по някакъв начин мен да ме засегнеш лично. Лично. Сбъркала е, призна си грешка. Но не е това, в смисъл такъв, тя да си признае грешка. Защо сега си признава грешката? Това не мога да го разбера. Как да ти обясня, че искам само, нали, аз те изслушах, искам и ти да ме изслушаш. Значи, било е ненадейно от моя смисъл, не съм го помислила. Също, мислих, че няма да се даде по телевизията. Това вече
конспирация да се скараме, според мен. Да се караме, така че искам да ти се извиня. Не съм искала това да се даде по телевизията и по този начин аз някакси... Напротив, най-малко съм искала да влезна тук със скандал, повярвай ми. Извинявам.